Здравейте хора, в днешното видео ще отворим ето тази игра. Днеска си я купих за над 3 години. Нека първо разгледаме кутийката. Тук виждаме, че са взели подписа на Коби Брайант. Има много интересно лого на баскетбол. Има и 2K24 Black Mamba, това ми скеви, за PlayStation 4 между другото. И виждаме Коби Брайант изобразен на кутийката. Сега ще извадим и кутийката с диска. Абсолютно същата е, както виждате. Това, което пише на тук, го пише и тук, само дето има разлики, защото тук е по-светло от тук. И си личи. Така. Тук виждаме надпис, който, ако искате да си паузирайте да го прочетете. Секунда. И сега. Паузирайте, ако искате в тази част на видеото. И тук може да прочетете всичко. Ето така направо. Може да паузирате. И тук виждаме някаква карта. Играта се поръчва. И не знам. Сега ще видим диска отвътре. Отваряме играта. И първо, преди да отидем на диска, Pre-orders бонус. Pre-orders бонус. NBA 2K. Аха! Имам някакъв бонус, това е странно. Имам някакъв бонус, нека отворим ето така. Бонус контент. Бонус контент. Има бонус контент, само да видя тук пише ли нещо на гърба. О, това е никакъв шанс да го чета. Сори. Тук също пише. Оставяме ги така, както си бяха в началото. Това също. И нека да преминем към диска, който е хипер як. Тук пише PG PS4 за 2K 24 варта. И реално диска е хипер як. Вижте тези ифони, които има. Хипер яки са. Нека да го вземем. Вижте как изглежда. Отзад си е просто нормален диск. Ето така изглежда диска. Връщаме го тук. И след малко ще го пусна да се качва. Ето тук. И благодаря, че гледахте този видеоклип. Това беше от мен. Чао!